Хора, Аз съм Виктор и Христо е до мен и прави клип. аз съм Христо. Да. Вижте ми от Бум-Бум Балуна са правим някакъв влог. Много ме заболя главата. Исках да го покажа, но са го отстъпничи. И сега ще игра на Fallen 2. Вчера изтеглих и не съм много добър за тима на съдите. И то само ми крещи като фейле. Защото има балаха хабани. Това е, дава да играем. И чай съм места. Така. Просто в отпечатък има. Къде е? Виж просто в отпечатък. Не, ти трябваше да го направиш от настройките, ама после ще покажа как. Не виждах. Готино е с такова. Аре, аз те покажа. Виках. Да. Спечелях тази коронка, не съм се купувал. И аз спечелях, защото ни играхме с двамата. Кое аз издя на горното? Горното. Нека е горното. Виж, бах яка горно. Аз имам резачка. Аз имам... Тук не така. Нека пъте. Мале, как пан се да ме. Кой гръмна ли? Кой ме гръмна? За коба гръбна, бе? Високо на 4 място. Папанчо, Не. Бэнг, бэнг, дун, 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 бэнг, бэнг, ду, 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 ду. Никать. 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 Горното по-яко. Вирно яко. Мазняр. Как само? Имам магнит, ама няма да отгърбвам тебе. Само ако някой да обича. Дръпам. Не. Ти си... Не дръпна. Не дръпна. Не дръпна. Дръпна един друг. Не дръпна ли ти друг? Ти ли си дед гори, бе? Дето бях с огнената глава. Аз го заложих. Не бях аз. Не, знам, ама ти... Някой друг те дискутира. Такъв. Единия е... Бе. Трет съм. Значи последен, защото ония... Как беше, бе? Кой? Забравих думата. Кой? Ай. Горното. Горното. Това е много яко, имам пръстов шап. И то сма коронка. Имам грамотевица. Всички се убихме. Аз съм първи. Защото ми нема убиха. Мале, пусна си щита на време. Бе. Не бях аз. Ама аз ли имах щитове? Някой гръмна. Че, кой си? Аз съм четвърти. Най-накрая се сетих думата, оня беше АФК. Нещо там стана, не го знам. Не влезе от игра. Виктория, бе. Ну-ка, направи. Гаден! Ха-ха!
Сега четвърти ли си? Видя ли се кой ган да те убият в финала? Видя ли мазнярен? Яй. Ей. Яй, какой ти? Ей. Няма, искам да те наругая. Какво стана, бе? Да излезе от игра. Чакай, аз ти пращам. Чакай, имам 2 купи да си ги взема. После ще ги взема. Давай. Горе. Да, турбо туберс. Не, искам да то пак ще ти го горе. Да. Имам. Нали бе, той мене шуркина. Ма уби. Аз пусна грамдивицата и те убих. Ти кой си? Стига, бе, мазняр. Ти ме уби. Аз съм втори. Да се... Ти шурикени, аз никога не се получава. Тото и си... Не, то е скин. Кой гранат искате? Не мене. По-добре. Мазнар. На трето съм. На трето. О, ес. Нали? Че с двамата са еднакви. Аз съм втори. What? Второто. Нали бе? Няма да. Айде да. Аз съм на четвърти. Те сме злата ли значите? Съм убита. Ау, как? Абе. What? Та златна ризачка ме уби. И мене. Виж го, този драгон какво прави? Не го знам. Как плюи огън? Пък какво се пусна? Сега ще ритниш. Той ме убива, ти ли бе? Не, ти си гръмна сам. Виж. Виж са, бе. Виж са, бе. Виж са. Да, аз там минах. Не мазняра му. Виж го как се изстреля. Аде. Ами че как? Да се риса! На четвърто! На четвърто! Бе, първото не съм го играл. Сноуден. Много се прицакаш тук обаче. Ако са ти шурикени постоянно, бе? Не знам. Ти ли беше, бе, балък? Да. Кой ти ме бомбише миналата игра? Тази игра съм четвърти. Не мога да искам, не мога. Как ти гръмна тиквата? Ма не дръпна мене, защото аз съм по-назад. Телепортна са. Как ще телепортна? Да, не си пусна този. Мазнал цяла, бе. Изгледал да нас, мам. Втори! Ай да видим, втори съм. Кой каза? Аз. Заднат! За нас бях с зелено. Не беше с червен, каквото се превиждат. Не, ти беше с зелено. Абе не бе, никой не беше с зелено. Някой беше с зелено ган. Никой бе, превиждайте се. Та бих. Хавайте. Аз ще на Хавайте. Sandstorm. Аз
Тук с един кристал си го купувам. Ти иска съм баря. Не сме царете тук. Аз се купувам, на мен ми дава някаква оферта с един кристал и го купувам. И хора. Не си ще да умряхме. Именно. Аз убих всичките, бе. И аз. Май ти мене уби... Ти само мене уби, нали знаеш? Аз имах скин. Аз имах скин. Ето ви са зелена огънка. Защото имам скинови, аз ще ги купя скиновите. Купя си скиновите на работите. Да купя си, баба си купя. Стига сте ма дърпали, бе, стига не мазни. В всеки случай. Какво правите, бе? Не съм ета смеч, където е без нищо. Та смичка... Стига... благодаря ти. Зелен магнит. Зелен магнит. Ама на тебе се привиждат, бе. Абе не е зелено, само на тебе си зелено, бе. Ще видиш. Даде. Да, на нас ни нормален огън. Аз се пускам нормално червен и такво с работи. Аз съм трети ужас. Да, съм четвърти. Битам за обаката, бе. Ще видиш на клипа ми, че съм с зелено огън. Добре, бе. Тук да дам ли един кристал за зелено? Аз съм на турбото бъс. Аз съм долу. Ей. Ще че се? Какво стана? Аз къде съм, бе? Какво стана, бе? Аз съм зомби нещо. И аз съм някаква зомби котка. Ти зомби котката ли си? Ти ме убиваш. Две зомби котки, аз съм една. Аз съм моноспатка. Аз съм те убих. Не. Никой не. Сега някой не убих. Аз съм на четвърто, те само ме убиват. Аз съм на четвърто, не ти. Ти играй с мене, бе. Не знам какво стана, не знам защо сме разделени. Две. Не, бе, тук си, бе, ти си четвърти, аз съм трети. И ти ме уби. Не, да бъде четвърти. Теле птичката. Не. Кой са? Ето той четвърти завърши. Той си ти, бе, ти завърши. Аз съм той, да. И защо те стана? Бати грозния съм аз. И до тук е с клипа, хора. Как още на игра, да, бе? Куба е още на игра. И свършвам с клипа. Аз съм на канон там. Не, долу. Викам как сме зомби. Мамочко, ще се пускахме. Опа, довиждане! Опа! Сега вече колко магнета получи? Един. Ах, сега че... Първи съм. Как ще първи, ти не може да си първи. Стига, бе, кой ма дърпа? Спрете се, бе! Ма съм четвърти. Бам! Аз съм четвърти. Заден. Аз ли, бе? Същия. Аз съм трети, благодаря. Стига, бе! Ей, та смичката, какво право, бе? Свети баничката! Аз съм трети. Аз съм втори. До тук е с клипа, хора. До другия клип. Чак се изнервих. Ти помниш.